А ето и разговора с Веселин Илиев, главния директор външно-икономическо сътрудничество в Българска стопанска камара. Добър ден, господин Илиев. Много се радвам да ви видя и благодаря за приятелата покана. Добър ден на вас и на вашите зрители. Така, от разпространената информация от камерата става ясно, че българският износ отбелязва нов рекорд през 2019 година, което е показателно, че България е конкурентоспособна на външните пазари. Но, моля ви се, отчетете силните и слабите страни на тази добра новина. Силните страни са това, че въпреки глобалната конюнктура ние успяваме да вървим напред. Слабите страни са това, в това, че все още твърде голям процент от българският износ представляват суровини и енергоносители. Ние малко коригирахме методиката, по която изчисляваме този процент. В предишни наши анализи сме давали под 30%, да, че е износът на суровини и енергоносители. В този анализ посочваме по-скоро към 32%. Това е всъщност лошата новина. Тоест, България продължава да бъде суровинна икономика, съдейки от износа в стойностен обем. Колкото и да е странно, България, която не е особено богата на полезни изкопаеми, се оказва износител на суровини. Добре, но има ли някакви сигнали за промяна на структурата на българския износ? Нещо, което да се развива като тенденция и да бъде отчетливо от последните години. Електроника, електротехника, машиностроене. Техният бум е значителен, бих казал. Той продължава много години и това е най-забележителното според мен, тъй като едно е в рамките на 4-5 години да има развитие от 7-8-10% годишен ръст. Друго е в продължение на 15 години ние да поддържаме един такъв ръст. Още повече, че голяма част от продукцията в електроника, електротехника и машиностроене се дължи на новосъздадени предприятия. Част от тях са чуждестранна собственост, чуждестранни инвестиции, една част от тях са български инвестиции, но така или иначе те вървят доста добре напред. Тук може би уместно да се отвори една скоба. Част от тяхната продукция е предназначена за автомобилостроенето, но спецификата на класификациите в митническите тарифи не позволяват да ги отделим и да ги присъединим към превозните средства, както би било редно. Добре. Ниска, т.е. това, за което става дума, е износ с ниска срещу висока добавена стойност. Какво съотношение се развива това разпределение? Също по така наша коригирана методика изчисляваме, че стоките са сравнително по-висока добавена стойност, представляват около 24% от българският износ. И предишни анализи сме давали сходно число. В случая е леко занижено спрямо предишните анализи. При предишни анализи би било по-ниско числото, т.е. съгласно сегашната ни методика има ръст в износа на стоки с по-висока добавена стойност. Освен това се увеличава и диверсифицират се тези стоки. Има вече и по-различни, например, велосипеди с помощно задвижване, които допреди няколко години отсъстваха от пазара. На практика първият сериозен износ е отчетен едва 2017 година. Те само за няколко години вече са с стоките с значим пазарен дял. Да. Намираме ли нови пазари? Изместваме ли други конкурентни производители? Или затвърждаваме позициите си на вече установени пазари? И двете неща са верни. Намираме нови пазари. В миналата година нашият анализ показва, че изнасяме за 198 държави, сега са към 220. Но не това е основният критерий. Важното е, че намираме нови ниши в
по-големи пазари, оставаме тези като Фиджи, Винието и прочие екзотични пазари, където обемите са незначителни. Да. Важно е, че намираме ниши с нови продукти в наши партньори. Но също така се увеличава и българският износ за традиционни партньори, като Германия, Франция, Белгия, Холандия, Румъния особено. За отбелязване е износът ни за Германия. Контактувам с много чуждестранни предприемачи и когато те разберат, че с държави като Германия, Турция, Франция, ние имаме положително търговско салдо, те са така изненадани, да не кажа по друг начин. Решаваме ли проблема с концентрацията обаче на пазари за ключови суровини в експортната ни листа? Не, за съжаление. Освен това, не само за суровини стои този проблем, но при суровините е по-видим, по-лесно може да се проследи с насрещната статистика, като видим и какво докладва държавата, за която ние сме изнасяли. Все още доста често държавите, за които ние изнасяме някои суровини, не отчитат тези обеми или изобщо не отчитат обеми внос от България. Това причините могат да бъдат най-различни. В някои случаи е обяснимо, че има концентрация. Например, ако някаква суровина на група фирми, свързана група фирми, се изнася от България, тя отива в друго предприятие от групата, на практика 100%. Вътрешно фирмени трансфери. Това е веригата на доставки, да. Такава. И това е неприятно, разбира се, но дотолкова, доколкото групата фирми към една майка следва някаква бизнес стратегия и ние наблюдаваме тази бизнес стратегия, не считам, че има съществени заплахи. Неприятно е, но не считам, че има съществени заплахи пред българският износ на тази група продукти. Има обаче предприятия, които произвеждат полуготови изделия, такива, които се вграждат в машини или автомобили, и те изнасят буквално за една шепа други фирми, понякога дори само една. В повечето случаи става дума за фирми от така наречената автомобилна индустрия в България, които изнасят продукцията си за 2-3-4 други фирми, където тя се асемблира или се вгражда в следващо изделие. Особено подчертано е това при някои инвестиции, например от Турция, от Германия, в автомобилната индустрия, където почти цялото произведено количество от даден продукт отива за съответната държава. И това е логично. Има обаче и извън автомобилната индустрия, в машиностроенето, в електротехниката, предприятия, които произвеждат дори само за един. Обаче аз познавам такава българска фирма, която има един единствен клиент. Вярно е, че българската фирма е единствената в Европа, която произвежда това изделие. Но все пак това Господи... са съществени. Става дума за немска фирма. Немска фирма е купувача. Ако нещо се случи с Германия и с тази немска фирма, отива и българската. Тепърва ще отчитаме и ще анализираме последиците от COVID-19 и въздействието и точно във връзка с тази тема, която отваряме на концентрацията на българския износ. Но изключително радващи са констатациите, които правите в разпространеното от камерата съобщение, че български производители успяват на изключително конкурентни пазари и то на развити пазари, като Съединените американски щати, Япония, също така и в Югоизточна Азия, така наречените азиатски тигри,
да се наместят на пазари с наситени интегрални платки и прочие. Вие също вярвате, че България може да увеличи износа си за развитите държави, като стане подизпълнител на големи фирми и се включи в глобалните доставки на верига. В момента повечето наблюдатели се склонни да мислят, че това е един процес, който те първа ще се разгръща. Първо, вие отчитате ли поставянето на начало на такъв процес за пренасочване на дейности към България? Към този момент не може да се каже, че има факти. Има проучвания за това някои дейности да бъдат пренасочени към България. Освен това, знаем, че има държави от Централна Европа, Чехия, Словакия, Полша, които целенасочено полагат усилия да привличат такива инвестиции. От това, което чета по медиите, не съм забелязал да има резултат, но според мен този процес е неизбежен. Най-малкото, защото Европа вече си задава въпроса. Да. Какво представлява? Европа, имам предвид Европейския съюз и Европейското икономическо пространство, все повече си задават въпроса какво представлява сигурността, да, на Европа. И се въвеждат нови измерения, като например това да Европа да може да осигурява някои базови храни, медикаменти, медицинска апаратура, военно оборудване, да бъде независимо от други държави, било то съюзници или просто приятелски настроени. В случая с Китай е... Показателен е. И къде България може да се впише в този процес? Казвате, че има проучвателни дейности в определени сфери. Къде може да се впише България? Да бъде и преоткрита, защо не? Вероятно в тези дейности, които тези производства, които изискат по-къси логистични вериги, да, и бързина на реакция. Класическите примери преди да имаме COVID-19, класическите примери бяха, например, в облекла и текстил, където модните тенденции налагаха това да се произвежда близо, а не в Азия, примерно, Източна Азия или Южна Азия, за да може бързо да се доставят стоките. И също фактор беше това, че всичко, което се транспортира на закачалка, е нерентабилно да се транспортира от Азия или от Африка. Uh-huh. Трябва да се транспортира от някакви близки дестинации. Подобно нещо аз очаквам да се появи във връзка с химически чисти субстанции с приложение в медицината и част от медицинската апаратура, да, която в момента не се произвежда в Европа. За първото, химически чисти субстанции, вече има заделени средства, даже има и печеливши, на които тези средства са дадени. 73 милиона евро са дадени на група фирми, някои от които са от фармацията, с цел да се разработят такива субстанции и биомаркери, за да може да не сме толкова зависими от вноса от Индия и Китай. Знаете, че Индия и Китай са основните доставчици на суровини за фармацията в света. Господин Илиев, трябва ли да имаме стратегия вече? Не е ли повече от необходимо да имаме стратегия от държавно ниво, която да се спуска по вертикалата надолу, така че да може да се определят и сектори, така че да може да се върви зад силата на държавните структури, които са и търговски зад гранични представителства, така че да могат да се затвърждават позициите на произведената продукция, стоки и услуги в България, с марката произведено в България. Извинявайте, ама като чуя стратегии и нещо, така започвам да изпитвам неприязън. Стратегии много. За какво ли не? И дори не винаги отчитаме какво се е случило от поредната стратегия. Да, съгласен съм, че би било добре ние да знаем къде искаме да отидем,
по отношение на своята външно-икономическа активност и как да постигнем това, което искаме да постигнем. На този етап това липсва. Липсва не само глобално, липсва и по държави. Ние не сме идентифицирали като икономическа политика в коя държава какви интереси следва да преследваме и съответно как да ги постигнем, с какви ресурси. Що се отнася до търговските служби, този разговор е сложен, дълъг е. Ние сме възприели един модел, който е до някъде унаследен от предишни времена. На последните 2-3 години, доколкото имам поглед върху повечето търговски служби на България зад граница, резултатите им са повече от окуражаващи. Сега има търговски служби, за които не бихме могли нищо да кажем. Не знаем просто. Нямаме индикации за тяхната дейност. Но въпросът е по-скоро в модела. Не да разчитаме на това, че някаква комисия по подбор и атестация на служителите, търговските служители в посолствата за граница е оцелила човек. Нали, според мен трябва... Какъв е моделът? Какъв модел е? Еми, на мен много ми харесва италианският модел с техните камери в чужбина. То може и да не са камери. Ние бихме могли да обявяваме един вид обществени поръчки по държави, да започнем с водещите партньори на първо време, която казваме, искаме в продължение на 10 години или на 5 години сътрудничество. Да се прави това, изреждаме дейности, изреждаме някакви индикатори за резултати и отваряме за свободно кандидатстване. Да. Защо не е полска фирма, консултантска, да спечели един такъв, една такава обществена поръчка и да обслужва нашите интереси в Полша. Мисля, че това ще е по-добре и по-ефективно, отколкото ние да поддържаме много скъпо струващи търговски представителства зад граница. Добре. А само да приключим. Преструктурирането на българския износ. Случва ли се и с какви темпове? И в каква посока, разбира се? Защото това ми се струва като основна тенденция, която наблюдаваме. Преструктуриране има. Вижда се и в поводещите продукти, с които България се представя в света, на глобалните пазари. Тенденцията като цяло е положителна. Това, което мен специално ме притеснява е, че нашите преки конкуренти от Централна и Източна Европа, те ни изпреварват. Тоест, ние не правим това преструктуриране достатъчно бързо. Не случайно по-малки държави от България, като Словения, Словакия, да не говорим за Дания или за Ирландия, имат далеч по-голям износ от българския в пъти. Тоест, структурата на техният износ е такава, че те изнасят повече добавена стойност и защото много добре се представят. Ето, вие правите едно чудесно обобщение в случая на зависимостта на структурата и на експортната ни листа с състоянието и на доходи и на обществено-икономическият живот в страната. Ето, всъщност, когато произвеждаме и изнасяме стоки за последваща преработка, логиката, която вие следвате, е следната. Сравнително по-ниска производителност на труда, по-високи енергийни разходи за единица добавена стойност, ниски килограмови цени, повишено въздействие върху околната среда. Ето това са взаимозависимостите, които всъщност ние трябва да намираме решение в резултат на структурата на икономиката ни, нали? Да. От една страна ние сме обвързани с веригите за доставки, т.е. ако една фирма е включена в такава верига за доставки, че доставя само някакви изделия с ниска степен на преработка и тя не може да избяга от тази верига за доставки. От другата страна са фирми, които се включват в веригите за доставки,
но непрекъснато търсят развитие, научават се как се работи, научават се на, да посрещат високите стандарти на държавите, за които те изнасят, и са в състояние след това самостоятелно да разработят продукти, срещащи високите стандарти, с по-висока добавена стойност, с по-ниско влияние върху околната среда или енергоемкост и така нататък. Но още веднъж, съжалявам, че трябва да го повторя, обидно е, много бавно става това. Някакси много бавно се учим. Да. Господин Илиев, беше удоволствие, както винаги, да разговарям с вас. Благодаря още веднъж. И аз на вас благодаря. Хубав ден. Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българска стопанска камара, с анализ за мястото на България в международният износ.